сега, господин Илиев, рубриката Коментарно, за да поставим на масата една тема, а именно как забогатява една нация. Много фундаментален въпрос, особено в контекста на протести, на бюджет. Коментира се изключително много по какъв начин да се повишат доходите. И разбира се, лично според мен се пропуска една много важна нишка, а именно каква е икономическата логика за повишаването на доходите. Това е ключово, Влади, съгласен съм. Въпросът е за покачването на реалните доходи, на това, което можем да си купим с парите си, с дохода си, с заплатата си, с найема, който получаваме, ако даваме някакъв апартамент или някакъв актив под найем. Фундаментът тук е, че ние можем да потребяваме повече и ставаме по-богати тогава, когато произвеждаме повече. За да произвеждаме повече, ние трябва да инвестираме повече, но за да можем да инвестираме повече, трябва да има спестявания. Те трябва да са натрупани и с тези спестявания се купят машини, да се купят компютри, да се инвестира в технологии, да се инвестира в човешки капитал, за да можем да сме по-производителни и да има повече стоки срещу парите и дохода ни, който генерираме. Аз мога само да добавя, че доходът, добавената стойност в икономиката се изработва. Тя се създава, както и ти сподели. Примерно, държавата, дори благотворителността е свързана с преразпределяне на вече създаден доход. И именно ключът тук е, че богатството, добавената стойност се създава, тя трябва да се произведе и виждаме, че именно за повече иновации, за по-сериозна производителност са необходими много фактори, както от страна на бизнеса, така разбира се и от страна на държавата. Така е, защото ако имаме 5 произведени ябълки в стопанството, държавата, нейната роля е по-скоро да преразпредели някаква част от тях. Тя не може да създаде нови. Най-добре би било тя да създаде условия, в които ябълките да станат 5, 6, 7 от тези, които произвеждат добавена стойност, така че всички ние да имаме повече продукт срещу нашите пари, т.е. нашите доходи да са се увеличили, ние да сме забогатяли относително спрямо другите държави. Административно това не става. Не можеш да кажеш просто, че ябълките ще са 6, ако ти имаш 5. Абсолютно. Като иска ми се да засегнем и ролята на предприемача. Ролята на човекът, който разпределя по най-ефективен начин ресурсите, който взима отговорността в свои ръце, поема риска и загубите са насочени към него, към неговите инвестиции, защото когато говорим за държавата, тя преразпределя, но отговорността не е пряко свързана с хората, да, които взимат решенията. Ако фалират, цената се поема от данъкоплатците. Така и затова трябва да създадат добри условия за предприемачите, така че те да могат да използват ресурсите. Правилно, това беше Коментарно.